Здравейте, зрители на Майна Бос Гейминг, играем Crazy Craft. И този път аз съм тук. И така, ще се бием с първия си бос, Великолепет Ендер Тайтана. Бях подготвил нещо друго, обаче докато търсех бели овце, се натъкнах на него и реших да се бием с него и тъпите червей! Ха-ха, запали са! И съм гладен, имам хънгър. О, не! Няма се дам обаче. Да, не е честно. Не е честно Ендер Голем и Ендер Тайтан. Също бе... Пуснима, ще умра. С Богом. Ох, така. Нищо. Уби ни Ендер Тайтан, обаче... Сега, сигурно вижда кой ще е супергерой Ласп. Но чакахте това. Така. Първо оръжието, Ласп, Стингър. Така. Сега да бладисаме това. Добре. Бам! Така. Така как се правиш? Малко покупахме за Black Iron, поне ни трябваше. Поне не изисква много. Що Black Iron се намира лесно, а много бавно се копае. И не е за копане. Скучно е. И последния компонент. Да. Нека го сложим. Чакай момент да си махна броната. И сега вижте. Чакай. Момент да си го сложа. Тя Роди ще ви обясня за какво са след малко. Да. О, не. Бам! В момента изглежда уникално. Чакай момент да си махна това. Шапката. Без шапка. Да ме видите как изглеждам. Бам! И... колко бързо летя. Мога да се кача. Тя няма никакви специални умения, като другите, но лети и хубавото не взимам фол демидж. Така. Теб ще избегна. Тук търсех нещо. Или не беше тук, маче беше по-натам малко в ръката. Къде? Ако... Аха, ето. Малко странно. Може да си маха шлема. Така. Къде са розите? Ето. Да знам как изглеждаш, просто ще ти имна. Да! Супер. Ела. Чакай. Не. Това ще го махна. Малко грешки. Правя нищо. Заповядай този супер готин сорт. Аз имам... Той моя меч ще се чупи скоро, обаче... Нищо си направим нещо по-хубаво. Ето как изглежда. Броня, за се нямам броня за тебе. Нямам и диамант, за да сложа точно на място. Да. За малко спомислих, че това храст е мисля крипър. И скоро трябва да ги... екстерминирам тия червей. Ах! Ужас! Ще загубя цялата броня покрай това. Поклет... Да, сега поне не съм с целия сют, взимам full damage. Къде? Взе ги. Тя обаче ще умре, може да умре, знаеш.
Взех ли ги? Помощ! Добре. Я ще го махна докато се кача. И поставя и реши да поставя тази врата в началото на епизода, но... Паднах! Момент, секунда! И върнахме се. Така, обаче, къде остана... Моето ми казва, че умряла. Ето. Следва и розата. Така. Че да пробвам да направя нещо. Как беше това? Armor Stand ли беше? Да. Да видим как се крафтва. Stone Swap и 2. Stone Swap беше добре. Страхотно ще се направим. Камък обаче... Камък. Къде оставих камък? Нищо ще вземем още. Има много айрон. Дай ще направя 2. Второто ще видите за това. Тук има камък. Дай да го обера от тук. Не. Няма сега да валям къщата. Да, не съм с костюма за това. И това, ако чуете какво е, стрелям с него. Мога да стрелям. Помня къде беше предишния камък. Мачо го хвърлихме в лава. Да, защото нямахме място. Не! Не, ще убия. Това не е проблема. Защо? То мен да убие, ще ме убия, ще се разпълна, обаче... Ела. Мога ли да го... Мъсно, гадно. Май ще уби гълфренда, знаеш ли? Чакай се направя Много малко лошо. реже. Нали как така се прави? Как се прави това? Няма значение, ще направя меч просто нов. Гадно. Уби гълфренда, това стана. Да, го метна го. Това епизод ще се чуе как да го кръстя. Дали да е по повод супергероя, или да е по повод, че гаджето умря. Къде са ми бутушите? Червите ги взеха. Сериозно ли е? Сега... Да, ето. Какво остана от нея? Ще го взема. Обаче хубавото е, че е пеенът изцяло. Имаше по-добро смъртей. Фигура. Какво е това? Брака я не намерих. Я. Не, кол намерих. Само 3 от това ми трябва. Чеви. Това пилот си мислих, ще стане страхотен, нали вече броня, гадже и тя умря, разбира се. Аз съм чакала да пукне веднага от градния мантис. Какво да сложа, претъпкан съм. Ще ни направя гроб, освен скоро. Това ще го запазя, това не ми трябва, това не ми трябва. Това. Другото стои за сега. Ако си направим армор стенда за броната, ще е добре да си направим и колона, където да поставим стингъра. Така. Обаче аз ще направя 2. Поне още това е цяло.
Не, това трябва да го нося. Не. И на другото сложа, ще се помня да направя изцяло Lucky Collection. Едва ли ще стане. Така. Мислех да декорирам мястото, обаче се оказа, че ще правим съвсем друго нещо. Точно даже още да взема. И до нея кръстих, това е гадно. Табелки. Сигурно ще стигнат. Да. Мотата вече поставих на правилното място. Тук ще направя стейрс. Да се качваш по-лесно. Добре, къде ще го направим? Така. Слагаме честа. Обувките. От всичките видове. Рози. Хляб. Напал целия хляб. Какво? И оръжето мога да й дам. Нейното си оръжие. Тя го харесваше. Добре. Върху кой ще го поставя? Айде. Не. Това също може да го поправя след това да сложа някакви други блокове. Така. Г. Точка. И. Точка. П. Г. Френд. Едно. И отдолу пожелание. Беше страхотна. Секунда да намеря правилното. Ю. Лас. UL. Грет. Сега от мен. Сега от брат ми. Юл. Стинг. Your shoes stink. Обувките ти миришат. Това не беше много мило. Обаче сега... Оле. Момент. Той е гроб малко по... Ти! Проклято същество гадно. Ще го убия скоро, като направя нещо по-добро. О. Не. Да, две гроба да изглежда по-красив, по-гробест. Ох. Уж. Момент ще се морфна в моп, за да не му нападне това. Тая градина. Добре. Така. Тук имаше ли... Грейвстон, майче имаш. Не, няма. Не, няма. Мисля да я направя така отгоре, обаче нищо. Значи, декорацията остава за следващия епизод. Като поправим това място. И момент. Гласа на вина. Ще направихме първия супергерой, лошата. Стигнахме си гаджето, умря. О, да, не мога да ми напълня само.
Добре, дано да ви е харесало. На мен части ми хареса. Имам дупка. И Покрива. дупки. Много дупки в покрива. Дано да ви е харесало. И чао!